И сега отново до Маказа. Там показахме едни кадри, втрещяващи между другото от почивните дни, с дрон заснети от различни наши зрители, които са били в тази тапа, която е с дължина около 7 км. Имало е припаднали хора, хора, които не могат да си набавят вода и храна в продължение на дълги часове под палещото слънце. И причината за всичко това, което виждаме, е капацитета, който има контролно-пропускателния пункт и от друга страна огромното желание на нашите български граждани да посетят южната ни съседка за почивните дни. Отиваме отново там с Димитър Иванов, който е на място и зад него виждаме още автомобили, но предполагаме, че няма чак такива задръствания. Добро утро! Доброто, действително изключително кошмарно пътуване за хиляди хора през уикенда, в събота в посока Гърция, в неделя на обратно към България. И тази сутрин обаче, въпреки че е понеделник, колоната продължава да се трупа няколко стотин метра надолу. Може би ще стигне и километър въпреки делничния ден. Много хора отново са тръгнали към Гърция, голяма част от тях румънци, но и така наречените граждани на трети страни, т.е. тези, чиято проверка на границата отнема повече време. Илко Мерджанов, началникът на граничния пункт, е тук, за да го попитаме. Всяка година от откриването на Маказа тук настъпва кошмар в летните дни. Колко трасета работят, колко могат да работят и има ли вариант това чакане да намалее? Добро утро! Добро утро на всички! Точно така, всяко лято на ГКП Маказа се получават струпване на колоната, чакващи автомобили и лица. Причините са няколко. Първо, интензивният трафик, изключително интензивният трафик предвид на удобния път за пътуване, както на български, така и на румънски граждани. Наличната инфраструктура, която е изградена, позволява да се работи на общо 4 гишета, 2 на влизане в страната и 2 на излизане. Предвид на интензивният трафик, посоката на интензивен трафик, която имаме, съвместно с гръцките гранични власти, организираме работата на 3 гишета в посоката на интензивен трафик и едно на по-слаб. Въпреки това обаче, в събота и в неделя и в двете посоки стигаше до 7 км почти колоната. Колко време отнема самото преминаване през границата, самата проверка? Самата проверка трае от няколко секунди до минута. Предвид на това какви граждани биват проверявани, дали са граждани на Европейски съюз, дали са граждани на трети страни. Ако са граждани на Европейски съюз, трябва да уточним, подава се личната карта. На едно и също място са българският и гръцкият граничен полицай. Буквално за секунди става това. При третите страни колко време отнема? Отнема няколко минути, тъй като има граждани, които биват обработвани от гръцките гранични власти с снимане на пръстови отпечатъци тук на гише, което разбира се води до по-дълго време на обработване. Голяма част ли са тези хора, чиято проверка отнема по-дълго време? Не, не са голяма част, но трябва да уточня, че имаме увеличение от последните две години на украински, молдовски и руски граждани, които са граждани на трети страни, които пътуват през пункта. 10 000 автомобила е рекорда на Маказа през предишните години. Можем ли да кажем дали сме го постигнали? Рано е още за точната статистика този уикенд. Не смятам, че сме постигнали този рекорд, но изключително интензивен трафик през събота и неделя и през почивните дни през Маказа. И като цяло през летния туристически сезон. Мали беше първия уикенд с много интензивен трафик. Какво следва от тук нататък? Точно така това беше. Затова и чрез Главна дирекция Гранична полиция бяха информирани всички граждани, че предстои такъв пик на трафика през Маказа. Може ли да има повече трасета, да не се чака толкова много, да не се трупат толкова големи колони? Наличната инфраструктура е такава, че се работи на 4 гишета към момента. Обсъждан ли е варианта да бъдат разширени? Малко е сложен терена тук в този проход. Не мога да коментирам по този въпрос. Има ли проблем с броя на служителите, които работят тук? През седмицата от пресцентъра на МВР обявиха, че гръцките служители са по-малко, отколкото предишни години. Това създава ли допълнителни затруднения? През летния сезон от българска страна създадена организация да се осигурят служители за работа на всички гишета, докато от гръцка страна към момента изпитва затруднения за осигуряването на достатъчен брой служители за работа на всички трасета. Надяваме се в най-скоро време този проблем да бъде отстранен от тяхна страна. Препоръчвате ли на хората да не минават през Маказа, за да си спестят чакането, да ползват другите гранични пунктове? Препоръчвам, ако минават през Маказа, да бъдат готови с време за изчакване достатъчно,
така че с вода, храна, каквото е необходимо. Да, важно е да уточним, че по пътя все още няма работещи обекти, така че наистина носете си вода и храна, особено в големите жеги, и се пригответе за дълго чакане през почивните дни, а както видяхме и днес, въпреки че е понеделник, колоната от автомобили вече се е натрупала тук. Да, ами все пак хубаво е, като има такава информация, човек да е наясно пък дали иска на всяка цена да пътува и да почива в Гърция и да премине през това КПП, или всичко ще му се обезсмисли на финала. И заредени телефони трябва да има. Благодаря много, останете с нас, продължаваме след малко.